Велко, как да бъда по-влиятелен и убеждаващ? За да бъдеш по-убеждаващ в твоите разговори, трябва да направиш 4 основни неща. Номер 1 е да помислиш за начина, по който използваш гласът ти. Тона на гласа. Дали говоря бързо, дали съм готов да говоря малко по-бавно, дали мога да направя паузи или просто да се развълнувам в начина, по който говоря. Номер 2 е езикът на тялото. Дали стоя изправен, къде са ръцете ми, какви са жестовете, които използвам, комбинирано с начина и гласа, по който говоря в тая среща. Номер 3 е свързано с сторителинга. Каква е историята, с която обличам думите, жестовете и всичко, което казвам? Когато го сложа в някаква рамка, става много по-лесно от ума да бъде възприето. И номер 4 е свързано с умението да слушаш активно. Да внимавам какво клиента казва, понякога, когато мога да си водя записки и да повтарям някои от думите, изреченията и въпросите, които има, за да му покажа, че слушам, че съм в разговора и че внимавам във всичко, което той ми споделя. Овладей тези 4 неща и ще бъдеш наистина на следващото ниво.